Господине, как се казвате ви? Казвам се Никола Ташев Парчанов. От Плевен сте? От Плевен. Имахте проблеми с бъбриците? Бъбриците... Камъни? Да. Дадох ви билки, какво стана? Билките още на петия ден не свърлих два камък. Още на петия ден не свърлих два камък. Ти си лежал в болница? Лежах. Колчо, ние ходихме най-напред тогава, преди 5-6 години, най-напред на ехограф. Да. И оттам, Данчето къд вика, оттам отивате при Колчо. Да. И ще си направите сравнение ехографа с това. Ами да ти кажа, че точно каквото на ехографа, даже да ти кажа тук по-хубави неща, повече неща, и ти му изписа, аз идвах два пъти да ги взимвах допълнително. Ко беше златна пръчица, да. Ко беше друго още, не помна. Да, така. Брош дадохме. Не помна ко. Да. Няма значение. Да. Доста беха билки. Да. И идвах два-три пъти да си ги повторим, нали? Еми 5-6 години ти само се обаждат. И трети път идвахме. Да. Да, само се обаждат. Без да ме преглеждаш. Да. А той тогава имаше кризи на всеки 10-15 дена, ти казвам, спеше на газа си, аз съм го съжалявала. По 10 дена е така да спиш и се опреш глът в стената, да не може да легнеш от бъбриците. И 5 години вече няма? Не, това само се обажда. Добре.